с Бошко Микс, Ето хора. ще играм с Бошко Микс. О, на креатив. Ти си на креатив ли? Ахаха. Ние трябва Това чакат. да оцеляваме. Тук трябва да минаваме изпитания, ама... Да, аз съм на креатив. Ела при мен. Как и ти си на креатив, бе? Аз съм на креатив, ама просто... Ще правим някакви изпитания, бе. Да. Ама трябва да го пуснем... Ама реги на други креват, бе. Трябва да го пуснем на survival. За какво трябва на survival? Аре, давай, пускай го на survival. Я видя всъщност кога. Сега това на креатив. Я сега идвам, изчакай. Айде, бе. И трябва да влезе, трябва да ми има до края, майче. Той има и други читри още. Не, бе, то нещо пада, гледай сега. То трябва да... Какво стана? Follow cutting са... Айде, давай влези, бе. Айде, почваме и двамата на 3. Давай. Да, ти само ме пребаваш мене, басте щастие. Как се пребавам, Аз ти бе? викам и двамата на 3. Ти вече Добре, ме пребавят. Ето и аз паднах. Давай ти първи. И двамата на 3. Раз, два, три. Чакай. Паднах. Тип. Аз паднах. Ти къде си? Аз трябва да скоро... А, не, чакай. И пак падам. Това е много гадно. Много гално, да, защото ти ме преба. Да, аз такото... Знаеш какво? Ела по него минай, ела по мен. Ела на друго да минеме. Да, Аз не знаех, че е така ще стане, брат, сори. Нищо, бе, ела. Това е пак същото. Ела, чупи с мене, бе. Това е второ ниво, нали? Да. Някакви ръчки. Какво правиш, бе? Искам... Това от некъде стреля. Ама аз да видя. Ела, чупи на стената. Ела след мене, бе, аз ще чупа горното бокче, ти чупи долното. е по-лесно. Ти ми чупи моето долното. Да стане по-лесно. Чакай, бе, я бегай. Пази се. Тук има вече 100. Но съм тъп. Знам, че си тъп. Добре, ще ме сложиш на мен часа да клещих тук. Има един кълдъръм. Чакай. Брат, ти махаш нещо. Абе, не бе, смотояк, дай. Така, ще това ти го направя. Абе, дай, ела, бе. Абе, постави тук, бе. Ела, минаме към третото изпитание. За какво не ми казах, че излизаме? Ти какво си мислиш? Ще го се чуя някакъв много даден звук. Сега към третото ниво. Па ти гадния мап е това. Давай, ела, чупи. Чакай. Това е тако. Jump. Давай ти от едната с друга. Паднах. Това ще много рано се чува. Тук не ми скочи копчето, баста под това, сега ще читвам. Брат, сега ще го мина. Какво е това, бе? Чакай, я се пази, бе, това е мое, бе. Ости ми го. Не знаеш. Ела сме да го минем заедно. Знаеш как ще го минем? Да, следващия начин. Трябва да пясък обаче. What the fuck? Слайм! Аз си взема. Тук да взимам някакъв чекпоинт. Супер. Ще знам какво правим, аз съм на там. Да, ти минимум 10, за да минеш. И пак паднах си. Ти какво взимаш гъкто, бе? Да, брат. Откъде, бе? Вън мапа ли си, бе? Да, бе. Как да знам, бе? Читваме. Виж. Хакнах. Ти не мога хакай, бе.
Тук има Хакнах ти кревати. мапа. Аз продължавам напред. Сега ще го минам долу. Има както Не знам. О, да има някакъв слайм, че го щупим. Имаш ли още пистани? Аз почти влезнах. Я помня, шеста... Такова. навсякъде има кълдъръм. Вземи го се случи. Ай. Аз съм пред теб. Ела да видим и последния мап. Ние го превъртихме, брат. С читването е лесно. Да вземем малко такова, си направим хлебец. Вземи дърво ти. Чули? Я да видя долу надолу какво е. Нищо. Има кревати. Торта! Добре, бе, не викай. Ти сега изчезна. Ти щупи ли тортата, бе? И какво викаш такта? Ти си щупил, бе. Ти си много тъп, бе. Ти не мога да дадеш чила на торта, бе. Но той Иде ли такова за хляб? взех. Такива. Казах ти 100 пъти. Само се спря с теб. Левел 3. Имам торта. Виж, Те те се мляскат. Ай, с себе. Абе, идвай. Ти не си щупи тортата. Гладен ли си? Я тук малко... Я чакай. Беги. Дика, вайпор. Абе, това е някакъв чущ лек. Това е на... Има стълба. Това на шво, бе. Искам да видя мапа Това е отгоре. лавивин, бе. Да, искам да го видя отгоре. Опа, щитва, аз чупа, не ми се връща. Чупа ли си та? Бом-бам, чупа с коли. Аз искам без топ от читване да го мина. Ти мина, аз минам без читване. Къде трябва да ходиме? Не, представя тук. Не се връща. Стане на улица. Що читваш, бе, не без читване. Искам да видя мапа. И виж го. Това никъде не води. На това си обявим, тази цели да го щупиме. За какво? Ми за какво? Да има какво има. Мога да се разкрия нещо. Без тези лампичките, да чупи лампичките. Чупи над лампичките, под лампичките, лампичките не ги чупи. Аз тук чупа. Чувам зомбите. Чули, чупи и ти, да. То тук май няма нищо. Това е батизмалното. Да, нека стъп мапа. Абе да видим мапа. Ела при мен. Много е тъп мапа. Няма Да. нищо. Това беше. Превъртяхме и това. Няма още ни чакъл. Навсякъде има чакъл, брат. Аз излизам. Ела да видим и третия мапа. Тук има ли стълби на горе, ела излизам. Гото да паркур мейс. Много да, това е паркур, аз това го минавах по едно време. Но съм добър. Ти си още на първия лева, аз съм на третия. Как си на третия, Аз съм бе? на кабото, аз преди това играх. Почти го минах. Това скалство. То паркуре и има да ви нещо отгоре. Мисля да не го правим, ти какво ще кажеш? Аз мисля да го правя. И прави го, ще взема малко дъхт. Да читваме.
Да толкова да му вземеш никакъв дъхто от... Пак ще го мина. За пред хората. Yes. Мина ли аз пак го мина? Може го мина целия. Се опитам. И тук така. Тук ще ме има отглед, дами и господа. Ти къде си? На втория, на третия. Пак не скочих, омага. На кой лево сега сме трети? Аз съм на първи. На първи? На втори. Ти пак идваш Лясков. На какво да се прави? Ти не го минеш. Това как ще го минеш, не знам, без читване. Знаеш какво, вземи си дърво и... Това ще се вземи си дърво, тук на пясък го. Има много сам. Знаеш как се чиства най-добре? Има и как. Взимаш стълба. Само читва и мълчи. И аз сега читвам маръчно. Взема пясъка отдолу. Виждате, дами и господа, не мога да мине един падали джамп. Мога и това да го мина без читване. Не мини го. Айде брат, бей. Какво бега да го правя? Да, ти поне че махаш там. Аз съм казал, че мога да го мина, също мога, ама не искам. Ти като ще го мини. Ти като го махна това, как да го мина? Ти щупи това под мен и го мини. Аз това се включи. Да ми го безчитване, вика, че го мина безчитване, ще го мина. Добре, да я това ще го мина без читване. Абе, вземи стълби, бе. Не ми се обяснявай. Това го минаме. Аз сложи и 2 стълба. Аз ще го продължа, беги. Абе, качвай се. Тук пас някакво черно дърво. Хората, които читват. Това сме ние. Да. Само една лента правим, да знаеш. Не повече. Айде, качвай се по тази моята. Опа, тук е долу. Дай ма иззомби това. Айде, ще чупа още една лента, да ти припътя. Без читване не мога да играш на Майнкрафт такива игри. Аз мога, ама не ми се игра. Да играш много дълго. Ето мога да го мина без читване. Има зомби, мадафак. Той е пасач. Топа ми забит. Въобще ми се разправя. И аз мога мина без читване. О, тук има зомби. Ще ме сбутне. Това е щастик. О, зомби. Иди си го във въздуха. Като първият пик. О, тук поема някакви гъби. Аз ще умра от глад ти. Какво? И аз ще умра. На колко почета си? Седно. Колко малко по-силно, за да чуят би моите фена. -1. -1. Не, Мафи, ще го чупиш, бе. Браво, пребаме. Аз поставям лента. Да знаеш, качи се по нея. Искам да ни е по-трудно така да махне тя. Какво ще ги махнеш тя? Да няма, бе. Ти ли поставиш лента или аз? Ти. Аз няма да ми стигне. Вземи още една лента. Вземи та. Ти качи ли сега? Да, добре. Я при мен ми дава. Да тя ще скочиш. Фак паяк.
ленти. Взимай ти, не само и аз. Чупи тук две ленти. Не ги няма повечето бутчета. Айде, Марти, вземаме всички ленти. Вземи и ти една лента. И ела. И тук има един много гаден мап. Ела го видиш. Аз мисля да оправя и... Това ли е този мап? Да, ето. Ела изложи паречки, че аз нямам. Тогава ще представя хиляди да бъде със слава. Да бе, бати гъното. Падне ще умираш от начало. Близо е до лавата обаче. Така да знаеш. Гледай какъв е камък. Това е от крепост. Това за малко пречки, че те ще ни свършат. Аз имам не взимай. Аз нямам бучета, аз мога да спринтирам. Сложи ги аз. Става ден на шума във всеки момент. Няма да вземем още. Чакай. Аз шума в главата още малко ти. Аз не спринтирам. И аз да спринтирам. Това мап колко е дълъг. Да взимаш ленти, взимай само по две ленти. Защото аз като умара няма се кача. Ай, ще искаш и двамата дома, бе. Или не? Не. И тук има библиотека. Няма ли някъде, където има храна? Вече съм ти букчето. Тук сме. Колко путчета си? 3. О, черно зомби. Абе, ти имаш шефата флеш. Да. Я ми го дай. Що? Защо ще да го изям? Ти добре ли ще да ядеш рота плежа? Да, що? Ето метнах го, ел си го вземи. Мога да засети майка. Ето не ми забучат. Има крипа. Не избухне. Има уби. Уби ми пял на тоя крипа. В другото е лава. В някой има лава. What the fuck, глей? Тук има лава. Пати каното. Гледай да не умреш, аз сега към теб. Братле, гледай, отгоре има крипър точно. Аз това да гледам. Аз трябва да бъда към теб. Няма да умреш. И тук има крипър. Крипър, чо? Да иде. Ото ме взуши всичко, явиш натам. Пати каното е тук. Ти къде си, бе? Чакай, аз те виждам. Виждаш ли ме, аз съм също тебе, бе? Не ме ли види? Ти към брезата ли си? Близо до брезата си. Аз седам на тук. Пати каня чекпоинт след следващия. Ако го минаваш. Бе, тук не мога да се кача, бе. Аз седам към теб, аз съм на черното дърво вече. Ти... Аз съм 8 левел. Ти къде си? Аз съм на тук, но няма къде вече зомбито. И сега сме на гъбите. Близко съм, нали? Ой, тук нещо се щупило долу, надявам се да не умра. Тук не мога да скача на тази задна стълба. Гледай какъв е гаден този чекпоинт, гледай. С кактус, братле, ти го слагат. Не с кактус, и той имаше и при мен пясък с кактуса, но обаче аз си го минах. Аз съм вече на водата тук. Ти си много далеч от мене. Ти къде си? Почти на последния. Последния е с лава. И шит. Мен грана крипера.
Бучица си. Много. Аз минус 3 съм. Ти си малко. Кой не ми дава да скочи? Аз съм този букшилкове, така ето умрях. Батиканото. Тук ще умра. Къде бе? Аз съм на последния чекпоинт. Аз съм на някакви спалнери. Аз те виждам къде си бил. Не, тук бях аз. Още малко ще го мина. Yes. Мина ли го бе? Без читване. Я ми изчакай не. Пак съм началата без вас. Оф, аз па се веща, но съм тук да всичко много объркващо. Ела тук бе. Аз се върнах от началото. Да, тук на спалнерите бех. Я влизах тук и паднах. Нещастник, за какво го чупиш? Какво съм чупил, бе? Нищо, чакай да си го. Пак е мудро. Или ти? Аз към теб. И тук съм при спалнерите. Ако се отложи спалнер на зомби. Абе, тук не мога да се кача, бе. Аз си шибано. Аз съм някакво вълно ти. О, сапа съм на бедра, ако ти къде си, бе? При лавата почти. Едно преди лавата. О, тук имаш някакъв пак и се изплаших. Аз съм при още спалне. Ти си някаква пшеница. Имаш ли дърво? Какво? Не. Тогава за какво ти? Защото ще читвам на славата. Много и лесно. Ще идваш. Аз съм тук, давай, почитвай с мен. Аз мога сега те бутна, брат. Не бути. И аз мога. О, тук има торта. Не, я чупи, така се цъка, не така само се цъка, не я чупиш. Както ти я щупи. Айде, качвай се. Не го минахме, бас си тъпя мапа. Чакай. Абе, ние трябваше да дойдем от тук и да го битнеме. Откъде бе? Не, това е гадно. Винаги. Това е много гаден мап. Принцип. Да, ние го минахме, ние сме Витас. Не сме най-добрите, просто брата, че идвахме там на всеки. Това беше много гадно, ми се зависи свят. Ще повървам. Как се дрехува. Не бе, би. Чакай, Марти, я виждам там за тебе, бе. Ако може и за тебе, бе. Фото смарт. Ти си спия, колко как се останава. Аз се нахрана, брат. Ти докато дойдеш. Ти трябва да вземеш дърво. Нали ти го знаеш? Аз съм на безата. Не, аз паднах. Това се смееш, бе. Хилипа. Фо, ти само се смееш, фо ти кажеш. Ме гледай какво правя, нещастник.
Чакай само да пътя и завършим епизод. Ти няма дойдеш до мене, брат. Що? Защото не можеш. Не мога. Да. Айде, не мога да дойда. Не можеш да дойдеш. Ако дойдеш, ще убия. Дай. Ако не ми ведеш. Пусна пил тук. Славата. Ще го разбия. Айде, брат. Шрипсен дискус. Представям си колко ще бъде яко. Няма как да дойдеш да бъде посмъртно. Имаш 3 опита. Ето не знаеш какъв съм, брат. Али си цепил. Бождар читва. Хора, Бождар ще читва, сега сме да дойде при мене. Сега ще дойдеш по въздух при мене. Я те да видя. Чизуй, бе. Какво бе? Аз не мога да читвам, бе. А, не. Последващия епизод да съм читвал, бе. Али, дойде. Нали, чакам те. Сега ще дойдеш по въздух при мене. Аз се загубих. Ако отгоре дойдеш, то е ясно, че ще минеш, ама... Ти къде си, бе? При лавата. Ти лапата ли, бе? Ти лапата ли, бе? Да, то това е най-бати тъпото, брат. В гръб да ме атакуваш. Вело се би има стигнал феноменал. Искаш ли? Не. Що ще значи да те бия? Брате, сега ще видиш колко бързо ще леда към тебе. Добре, да, аз те То отзад е най-гадно да атакуваш. Некой. Бати тъпото. Ама ще му пиш ли като дойдеш? Ти си направил и броня сигурно. Не. Броня няма как. Ела, бе, тук съм спална, бе. Ти като ми види, бе, аз съм за теб. Ела, бе, на вълната съм. Постой си там. Бягай. Айде да се бием. Не. Айде да се бием, бе. Айде да се биеш, ти си ме нали. Да, бе. Това, бе. Ма не бе, дей. Аз седим и кирка и имам много работи. Ти помниш, че ми победиш ли, бе? Момче. Вижда го то Ласков. Това е много играе Майнкрафт. Направо го щупи. Взим си храна тук. Не му убиеш. Типа си каза. Ти само ще дойдеш пред мен и ще ме биеш с това меч. Много ясно. Без меч, брат. Добре, без меч, ела тук. Къде си, бе? Ти само бегаш. Ела се бием, аз съм без меч. Не. Айде без меч съм. Е с кирка. Знам, това не е меч.
Стани от тебе. Сега се стигам. С меч. Да, с меч е лесно, брат. Лесно. Бати нещастник. Да, лесно. Това беше от мен, хора. Ако ви е харесал този клип, дайте Слава. лайк, абонирайте Да се ви за канала. коментираме.